Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, уважаеми колеги от Продължаваме на промяната, зачитам ви първата заявка, която дойде в първия ден от господин Никола Минчев. Ако не съм коректен, нека той да излезе. Това е специално за господин Василев, не за господин Минчев. Заявката за комисиите правна, енергийна, регионална, социална, антикорупционна. Това са заявили ПП. И тъй като тук имаше призив да наказвате лъжците, господин Председател, самия призоваващ се оказа първия лъжец в това събрание, така че моля да го санкционирате.